Ами, Ова, добре дошъл в Джоджи Тест. Ще те мъча. Да видим. Да. Мисля, няма да се затормозиш толкова. Започвам с първия въпрос. Как се представиш пред хората? Казвам се Ованес. Моля, Ованес. Как Ованес? Така протича разговор. Откъде дойде мистер Ова Ова, между другото? След ми е било интересно да те питам. Ами от тази песен, да. Известната. Ама ти отива, искам да ти кажа. Само че аз реших да си го пея мистер Ова Ова. Да, готия. Прясно и седен сок или вино? Вино. Рок или бус? Блус. Ти си, знам аз, романтик. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Купа със салата. Ти затова си 2 грама и половина. Я хъпни нещо по-сериозно. Така, коя храна не би ял никога? Има ли въобще такава? Да. Има едно единствено нещо, което не ям, и то не защото не мога да го изям, просто не ми е приятно. Това е покрай Великден, тук правите българите с тия карантиите, агнешките, как се казва, суриза... Дропсърма. Дропсърма. Ето това нещо... А, има и още едно... Абе, карантин. Добре, де, това е християнска традиция. Тоест не е за Велик... Да, за Великден също. Арменците са не, на първите християни. Нямате ли го това? Нямаме карантини. Ням. Еми, не добре. Ли, не ли, месо? Така, добре. Спорт или, или на дивана пред телевизора? Диванчик. Само тук да вметна за зрителите, че професията на актьор е толкова изморителна. Вие хвърляте толкова много енергия на сцената, че това се равнява според мен да ходиш на спорт и то повече от това. Така е. И като заговорихме за дивани, роман или филм? Филм. И какво да каже един актьор, естествено. Късмет или е много работа? Късмет. И аз мисля като теб. Ти си първият, между другото, който ми отговаряш по този начин. Всички ми викат много работа. Късмет, каква работа? Ми да, ако ти... нямаш късмет, каква работа, абсолютно. Лидер или последовател? Аз съм последовател по природа. Това за мен ли се отнася? Или думичката лидер или последовател? Не за целия арменски народ. За теб, разбира се. Последовател. Това ми е. Тя е професията ти е такава, да следваш режисьора, примерно, в случая. Да. Така. Макар че се правя на лидер аз, обаче вътрешно съм бет. Лидер имаш пред... може би зрителите знаят, Дено, ти освен актьор се изявяваш като режисьор. Така, да, че, да, от време на време преподавам, там се правя на... Ай, сега не бъди скромен, защото опитите не са ти хич лоши, ама след малко ще говорим за това и друг път. Така. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Кое? Промяна или обичаш да се променяш или да си стоиш в зоната на комфорт? В смисъл, където ти е удобно. Промяна, аз съм много, не мога да не ме свърта, постоянно нещо различно искам да ми се случва. Така, любима част от денонощието, коя ти е? Най-много енергия имам сутрин рано. Но любимото ми е... Ми нямам, то всичко ми е едно. То ти се слива от сутрин вече. Така, би ли живял на Марс? Е, сега то е много важен въпрос, към ми отговориш. На Марс не. Защо? Защото е скучно. Па кой ти каза, къде не си ходил? Аз така да кажа. Предполагам. Добре, аз понеже искам много и ще ти разкажа после. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ще си кажа какъв е то фризер, бе, врач. Да. Можеш ли да плачеш под вода? Чакай, се сетих за това вица. Ще махна слон, ще сложи жирафа, имаше едно такова. Кажи го де. Еми, не е тоя дълга история, сетих се. Имаше едно там, как можеш да сложиш слон в хладилник с не знам колко движение, отваряш хладилника, пък слона, затваряш хладилника. Как можеш да сложиш жираф? Отваряш хладилника, вадиш слона, вадиш слона, жираф. Ми така. Може ли да плачеш под вода? Предполагам, че би могло, но... А ти въобще от плачливите хора ли? В смисъл, лесно ли се разплакваш или... Кунси-кунса, като на нормалниците съм. От време на време ръва за някакви неща, дето тотално няма логика да ръва. Има ситуации, в които се предполага, че би трябвало да ръва, аз седа като пластмасовия човек. Аз мисля, че това е с повечето хора така. И последният ми въпрос. Ако срещнеш златната рибка, какви са трите желания, които ще отправиш към нея да ти ги сбъдне? Тази хубавица. Пак на вицевете.
Ами ще пожелая първото желание да има още 100 000 желания. Ама да ти се сбъдват обаче. Така си пожелая, че... Второто е да ми се сбъдват. Mm-hmm. И третото... Третото даже няма да имам нужда. Ще го подаря. Добре. О, аз събирам желание. Кажи каква вица за златната рибка, дето... Знаеш ли някой? О, чакай, знам вицове за златни рибки, но не мога да се сетя. Добре, айде. Другия път, като дойш, пак ще те питам пак. Добре, Ова, благодаря ти, че беше гост в Джуджи Тест. И въобще ти благодаря за съвместната ни работа и за това, че дойде днес. Да живее, какво беше българо-арменската дружба. Сега като кажа, между другото, че съм продуцент на един спектакъл, в който участваш ти, и винаги казвам, имаме международно участие. Така е. Благодаря ти още веднъж.